Здравейте! Продава се малката машинка. Значи влиза навсякъде, 1,60 широка. Може да сондира през ограда. Лебедката за пускане на тръби е 3 тона и половина. 3 тона и 600. Двигател е Болгаров, който е закачен на него 2 помпи по 80 литра. Има една трета помпа за хидравличните стабилизатори и завъртане на машината. Както казах, тя може и през ограда да сондира. Може да сондира с метални тръби Odex и LMX. Друго, значи комбиниране на въздушно биене, на водно биене, на шнеково, на LMX, на всичко. 250 литра има чиста, т.е. хидравлично масло. Работното налягане на хидравликата не е 250 атмосфери. Перфектна е. Но не работя отдавна вече с нея. Излишна ми е. Цената е 50 000 лева в този вид.